gas is closing on your position. Suggest you get moving. I continue clockwise. Cara, cadê, né? Cara, por que ele tá curtindo aí? Šustá nále. No taká zacepíva, jeho. Jaze. Anybody need this? What the hell? Nebo zjeme to. Míč, sedí na mikrofonu. Ahoj. Ahoj, bítěť, mítěť. Co jsme? Ukrát prach, pomešaj mi dojdeme za snoští, mi dojde takový sekretní policaj. O, ty dáte lepat. Nevím, sekretní ve u diskotéka to. To je prát neinteresný. A, já nečuká presnice. Čo sa sme tam sú tebe? Dáde mu pár tomu ak najliš, čo stane toho, kde mu rozce piglata. Ništo, ništo. To znáť policia, čo je byl nekov narkoman, tekov, kde ima nekvý dosietar i tam je. Byl tekov čovjek, sejš si? Bokuk čovjek. Otim toku pari, ve. Maj, dropu, didi! I na kraju, ništo ne kaza. Taká si stana, sejš si. Kaj, on si večne narkoman, šibo on nešu mi znervi i mu zlipik na pechnici. I utropí rach, rozbíraš. Ama tie snožití smešníci. Tie snožití smešníci. Vate, se práta interesne. Maja vednáh jednoduších chce policia. Čo nešto, si schádať dokúpať narkotíci od tebe, he? Ne, ne, sedáti, si sedáti. Vysáť, ešte, bez nišia prát. Bez zatan. Ne, ne, ne nacelík parašutu, momčeta. A ono si vysokičku, ve. Nebáte, tapako som. Vysokičku si je zaje. Zvratík si ho, aaa. Dýmky, ty sa... Ja som sa s dýmkyte som. Thank you very much. Jedinácia zbona, oti mi dali jedinácia zbona takú tie červená, ve, ty utli si. A munici iskate li? Da kúpim, ili? Ne, ne, zafrali to. Tu kejba, ve, tu kejba. Áno, dobre. Ja jemu šli na kúci, ja tak ače. Oh shit, tegi. Нещо ми цепи много. Кое го бе? Че е изпирам G2. Време на време. Свали го, свали го. Лили как реже тайм 13. Много се че. На маркера. Слиза. Слиза. Еми съм я турил с термики и такива глупости. Кале. Ще загине, нали така? Айде! 112 метра, бич. Fuck you, nigga. Къде са тия? Умайо хотел. Идваме да ги бием. Вайкари. Знаете ли шо означава? Бадър, хари. Ни нафин, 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 ес. Ако видите димки, значи съм я. Гледайте са сензора тук. Сензора мога видите всичко. Ние са с гост, май. Избега. 46 метра пред нас. Маркири, пред нас ли? Пред нас некъде е сорта на тетуга некъде. Ида, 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 ида. Чеки, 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 чеки. Маркирите ми, маркирите ми точно къде са. Ако мога. Един съм го свалил. Пърс, авко. Видя го, видя го, видя го. Зад кутията, зад кутията. Как ми зацепи? Ойде налево по стените. И един на кашата. До тебе. При мене, момчета. При мене, при мене, при мене. Он е без броня. Беше. Пиво е.
Dole. I was dead. Tactical bitch. Къде бе ово? Ай. Ти майпи ли? Еле, къде е бил цигане? Как зяй, мали, тота женско, бръжи пиши. Бръжи пиши ли га? Пиши. Пиши, аре да ми опиш, аре да ми опиш пишка, да ми опиш. Да ми чопиш пичка да малко. Къде ми подсокаш малко пилоко, а? Че чекаш малко да ми подсокаш пташаците? Ми поничкаш потните пташенца. А ние там броники. Малко ташаци, мога да ти ги плесим. Ми потрят за после. Кое бе, кое бе, кое? Песко, че, песко. Моля се, бери ме пари за едно ням ви, бе. Баняк, чебаняк. Опа, опа, така цепи. На проклетото... Цепи, на копеле. Проклетото малко, или? Не бе, не бе, там бе, това пам. А къде са момчета? А, бе, нани правят засада и умира, бе. Оф засада. Как режи, тайм 13-ка са ми направи перфектна, зае, еска. Режи, като откачено, аз димките, даже димки не фрълям. Иде кола! Иде кола! Бегите! Влезнал къщето. Лъкаш те, бе. Колко хора са? Пукат. Един. А, смешка. Я гледам горе, тавано. Я гледам доле. Са че кибич, че оди назад. Чуйте, пали години, или? Чеки, пази ме. Билко, ти седи там, ние че го извадиме. Седи бе, смешко, седи сам, не оди бе. Оди сам! Накосам. Две на косъм. Топа на магазино, бръже! Оу, тия не, аз ти имам да вземем бодиарберо. Това е много гаменско, тази жилетка. Тука пред мен, че е та... О, ти трачи, седи. Седа бе, я само далеч, само се пекле. Гледайте, тоя сензор умрел. Еге! Това ще ми не са на нашето ниво, да не са нагоре, бе. Опа! Гост е, сниги. Една кутия. Маркер, уоу. То още смогат, 15 часа тази хука. Това е тази хука. Малко овърпак там, разширал. Овърпак тъ. Овърпак тъ. Винаги овърпак, never underpak. Знаеш, хаштаг. Hashtag of my life. Не бе, запести ли го underpack? 10 минути, аха! Паска под чим. Оти го на партито у гетото, оти. Оти. Ге са тук. Леле, я не мога взема гост, бе, много съм тъп. Дали съм с ръсток? Ох... Фак! Пойдем, бече! Тук сме на шивано место, къде е рул, брат? Къде не бият? Пойдем! На тази посока, а? Къде е центру на... На кръг... Ай! Ле. Шо ли така по... варието, къде няма нищо, къде се прикриеш. Най-перис да не види и край. И край е. Нипел. Най-пел. Абе, тъпе. Се зубчае. Къде? Къде? Трябва и виж сензор, виж сензор, ооо. Не, бе, я баш на 50 метра. Лето да прочет патрони. От една страна. Оп, его бе! Свалете го, бе! Ние не имам снайпер. Пластик.
Доле. А, мръжо. Е. Другия. Другия до него. Е, па са други. Доле. Е, бати пилищи. Мой име, значи. Снайпер, и е тук патрони за снайпер имам. Хоти аз снайпер нямам, не ми трябва на мене. Да пресечем, а? Я че ви дам за снайпер, виж че ви дам. Не бе, виж го бе. Пресичаме ли бе? Иде му да го дига. Не, чекай, би го бе. Оти къде? Аха, оно, иде на маки се казал. Там е то. Да, те почват отзад и... Контакт! Контакт! 200 метра, бау, идея ми си те патрони, не за нищо. Ааа, бе. То ли? Опа! Треми най-пел! На те то. Бой. На то са, че пресече. Тремо идем. Къде е то, бе, бате? Още не пресеко. Тука на твоя маркер има ли някой човек? Марти. Уби го, спокойно. Ето. На маркерът. Зад това бе, зад бордюро. Пука някой. Хие мата май. Ел бе. Там си на открито. О, така цепи бе, вате. А та? Гиде го. Така жадните. Call of Duty някакъв апдейт се сваля, какъв са апдейт се сваля? Това па, ако го пазира, шо? Там. Заби ми PlayStation, заби PlayStation, оп, отби, спокойно. Кур. Къде бе? Леле, то ми справи, ева. Там къде... Мои са 20 снайпера бе, брат, аз се махам от тука. Имам снайпер и съм загинал. Губи ме. Е, не може, не снимайте. Я че ни свалям. Аз нямам снайпера, брат, аз нямам 57 и M16. Давай назад. Пъги, той сега че имаме гайци тесни зоната и тръгваме. Let's go, champ! Че че взема амуници. От то. Леле, верно бе. То па какво бъги търчи пеши бе, че ви сега че е зоната. Мешко, че те свалят и че те строш. Аре бе, деви какво. Само си играме. Леле, оцеливаме мене от... Къде ме целите, бе? Оп! Охо, на супер место сме, лутли си. Това си винага се барикадираме, а? Търпалиме. Трелено ме. Нека. Идат! Беги, пазук! Какво беги, какви бе? Беги, че вика. Леле, тия ме пребия с нещо, па. Знаят къде си, момчета? На ходо и отстрани съм къде. Светка ме, наш. Уцели го! Струших му колата. А, беги то, а, това. Камионо. Иро. Дабе. Тук е. Там. Навлиза. Там топа се е едно страшно за... Ебе, ти зани. Аре да го спишиме. Гледай ти е там да е едно. Ти го вади. Свали, какво брави? Къде бе? Маркирай. Пак. Как ќе му дойда? Мри. Ќе му дойда... А да му дойде ме, айде да му дойде ме заедно. Чекайте, момчета, некои ќе влезе тук отзад. Гледай, седи, ай. От комплексари ти идут. Оп. Тигай като е там, ти му айп. Как ти спиши? Нямам брони никакви. 17 метра, билкис. Не знам, вече го нема. Тие по-още снимат. Навлизат. Подалече, бе. Масаде, мъчо. Масаде, без броня. Та ще го правя. Та ще го правя. Къде е, бе, о? Маркири. Чак там ще го уцеля, бе. Как си представляваш това стане? Маркири, па! Доле. Казват камико. Леле, това дръво. Те там трябва да е някой. Тропа такова бе, вие ли?
Къде бе? Тук бе, момчета, тук е! Те са горе, Билко. Горе, над ме, при мене! Качи се, Букулко! Това се качил през стълбите ми. Бати тепля, ако съм, бе. Ви канам като маумни. Ако бе, Патрик Ива. Ако бе. С гост. Аз ще имам тук едно растение. Да, беча, беча, пака, беча, беча. Я пазим вратите. Ма мога да дойде, тук има тераса на втори етаж. Ако не ме дойде, аз съм се качерал. Иде? Ева, не ева, мама ти дева. О май га, о май гаш. Леле, па това пистолетче, бе. Глава ли да играм? Над нас е 7 метра некъде. Пред мене. 10 метра. Yes, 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 yes! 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 11 метра. Ич? А, ево. Къде е момчета? 17 метра. Негде на тука май да е. 18, то е сигурно с госто. Горе, на покрива, я го видя, видя го. Moving. Hands on my left. Гави, сбегай натам. Солек е тая. Един иде, един е по стълбите. Чисто. Чисто. Той идва след, идем след малко. Я съм се въоръжил. Има ли ора при вас? Да идвам ли? Застанем. Па на покрива. 25 метра! Тук някъде. Я сега че паза стълбите. 28, пред, точно пред мене. Точно 24, 245 някъде. 27 метра, 245. Дама са, дама са, тука! Тука, тука, тука! Где мъжи? Пред нас точно! Как го? Цел склад е, цел склад, цел склад, цел склад, цел склад. Бих един, тука, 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 зад това, зад това, зад това, Билка. Граната. Не. Довнах го, без броня. Живейте. Десно, пази от десно, Билка. То трябва умре там, то трябва умре там. Не бе, друг, друг отдалече бе, вате. Скри се, скри се. Друг отдалече ме строши направо. Комплексано. Ми спрат това, бе, чак. Свали го! Там къде ти го свали? И другио! Е, свалих то там! Браво, то там. Браво, браво, браво. Бе, е там. Пай там, пай там, пай там! Пай там! Оу! Дай да. Тя ме свалия. Турам брони. Пази. Има, има сам, два клеймора доле. Спокойно. Ако нещо гръдне, я знае. Okay. Тактиката. Беха двама доле за тия кашоните. Напад. Билко, на билко, пазуса. Не, на тази града къде е, при нас май на магазино къде е. Да бе, там е пред то. Иде го. Там е. Ебе. Свали го! Без, доле, доле, доле. Свали го. Доле, доле. Видите къде са, бе. Кучи, зад нас, зад нас, май. Чека се през зареда. Нека му ли брони? Нека има ли тиха стъпка, бе? Нямаме да си тура даже. Горе, на планината. Снимат оттам. Оттам снима един. До... То няма не оцели. Блин ли накрая успех? Ей, да къде ли? Чета, дайте ми за базуката патроните. Не видиме брони. Дайте ми за базуката патроните, бе. Някой ми ги взема. Нямам. Къде доле?
Леля, я нямам рестокове. На втори етаж. Еле, дропо ми. Ти го вземи там. Теги, теги, теги. Таме, таме. Да. Диго. Качува се. Още един има, двама са. Поне. Име, ти клей мори стури, але? Нема страшно. Да, на пода и отстрани кадам клей. Е, чакай, кой глезе? Само отгоре мога ни минем. Или верно отгоре, бе. Зад нас, зад нас, момчета, зад нас. До отца отгоре. Ти имам пенисти. Леко то телефон, леко. Я че ги затворям тук. Нямам димки, бе. Затворили се вратата. Там ще обичат, бе, като нас. Ми дойдат тия, че ми дойдат. Дръжте момчета, дръжте се. Кой тропа такова, бе, лили? Бара, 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 тъй тръба. А, тука! Май, стойте. Къде? Да, е там вътре. Вътре? А, да. Пукат го, че умре то. Отепал го пресла! Отепал го пресла! Лева, лева. Правиш, бро. Слегай, бил, колеге. Пребава бюрото с мачко. Я пазвам вратата. Отепал го през железото. Та врата много ще има на там, бе. Я съм доле вече. Заебете ги тие. О, да ви еба, майката да ви еба. Е, гай, санете. Е, момчета. Окей. Вида, вида ги, вида ги. Те там са. Доле един. Мре, ви го. За дървото, за дървото има един. Те го мета, бега. Ти си там, виси си. Почете на оранжев маркет. Че да загледам стълбите. Мост на мост. А, няма смисъл да гледам стълбите, ще гледам стълбите. Те там под мосто, двама. Ако една базука там му е некои, топите. Ой, дена там. Доле, доле под мост. Зелениум и маркер. Бурята гърна, няма спаски. Свалих го! Лили, как го свалих в последния момент? Йес! Три, прави ме с броня. 10 секунди. Па без броня. 10 секунди. И още ли са там, бе? Не, бе, тук сме вътре у краго, май. Я съм у краго. А, я. Само не почнат по стената, от и кай. Е, сега, че няма сме у краго, не се сеща. А, да, мачи се, не сте. Е, убих един е там вътре, преса през... Леле, кур. Оти при тия, бе, оти при тия. Ти е тука ли са още, бе? Да. Свали го некои, некои го свали. Тука, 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 бързо, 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 бързо. Свали го. Ти майп. А, не. Не, не, ти майп. Чета, не може да излезна от тука, момчета. Мож. Мож, мож. Лазет. Мож. Тама има един. Бе, ти е па макета. Има, има един там. Билко. Тук е билка. Окей. Пръсна. Там са? Не зна. Леле, леле, майко. Мони измрея. Трябва оди ме. Близанки ли? Ес, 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 ес. Кибичанья, кибичанья, колко му е то топ? Е, качи вгоре, бе. Нега гледа вратата. Я нямам сензор, нямам нищо. Къде маркири посока? Посока? 40 метра, нека да е на тука. Ние двамата къде ги покаме и олево. На тетам. 38 метра. Е, трябва да се оди, момчета. Точно на саут. Разяди.
far out. Better get going. Ajde se zad nas tekali. Gore, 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 na potenje paš. Only five left. Dole, ti moj, ti moj. Dobre, davajte, davajte. Ne se problem tija. Te i te, tuka sa, dvama sa, dvama sa, ide, pred mene. Drugi je tam. Aj, aj, aj. Bitches, come here. Je. Eto samo je, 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 je. Brže bio kad je na Instagram, brže. Lele, yes. Je boy. Kaki bizaj, kako boj. Dneska se vidiš i čiči bejma. Usještaš se, nali vidak? Ej, ono si znaš, evo. Postojano 6 kilo, 10 kilo, 7 kilo. 10, 20, 30. Nakahme gi. Lele. Клипо е готов. Amazing. Amazing.